Изгубено куче, град Варна, до стадион Спартак, Цветния квартал, улица Ружа. Ако някой се го познае, моля да напише коментар. Така, драги зрители, това куче е много добро, мило и учтиво, така се казва. Трябва само да се обучи. Дайте му много храна, защото има нужда от вашето спасение. Благодаря ви за изслушването и само още едно нещо да ви кажа. То не е имало деца и трябва много да се пазите от това, защото това може да повреди на неговия и на вашия живот. Благодаря. Довиждане! Както виждате, му е скъсан синджира, черно куче, улично, но няма обица. Там на углото си няма такова. Няма маркировка. Да, няма маркировка и такова сега. Има бяло на врата. И има бяло на врата. За сега е кръстено черни. Около 3 години, като го погледнем, ако някой се го познае, моля ви, напишете коментар. Довиждане!